Да ги чакам тия пичове 5 часа. Затова ще нахувам сам. Мечка страх. Мене не баци. Майката. Влизам. Тесен вход. Тесен вход. Тук са идвали хора, това е ясно. Еба си големата дупка. Еба си. Добре, я да слея тук по-надолу. Yes. Много интересна пещера. Опа! Я да спра видеото. Уау! Му майката. Добре, да спра видеото и да пусна камерата и светлината и на телефона.